няма да играем Будерис, ще играем Stumble Guys. Ето Stumble Guys. Имам 70 и няколко скина. Извинявам, мога да греша, около 80 може да са. Сега ще ги проверим. Чакай. Такъв игри. Имам 33 купи. Ха-ха. Корони бърках се. Значи тук са 4, 8, чакай, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 50, 54, 58, 62, 66, 50, 70 обърках се, 70, 74, 78, 79, 80 и 81. Имам две лечендери само. Днеска кой скин да сложа? Мисля да сложа с който съм. Този ми е любимия. Не е по-хубаво да сложа и това. Не, бърках се, извинявайте. Това къде е това? Тук, не този да сложа. Така е като имате много, се чуи, че да слагате. Аре, днеска само заради вас ще играем с... Този чакай да видим как ще ако го направя в червено. Яка! Добре, ще го носи. Влизаме тук. В дофе 2. Айде ще играем това. Започваме! Ще ги трепи. Я. Има когато ходим излиза и това лечендери. Айде бе. Забравих ми нещо. Абонирайте се за канала и пийте камбанката. Имате 5 секунди. 5, 4, 3, 2, 1, 0. И също за Анди Студио и за Бате Сандев, за всички канали. Andy Plays Games, Криската, Алфа Алекс, Andy Plays Game, Day Gamer и кой другия?